Здравейте! Днес е интересен ден. Очаква се ФЕД да вземе решение за лихвите. Дали ги сваля те първа или ще изчака. За сега очаквания са доста сериозни. Над 90 и отгоре процента и 9 нещо от сорта. От фьючерс пазарите очакват не промяна на лихвените проценти. Сега, голяма изненада съответно ще бъде, ако ФЕД вземе, че го направи и вземе, че свали днеска лихвите. Това, което всъщност ме накара да пусна днескашното видео, е всъщност една информация техническа, така, която се забелязва на графиката, на седмична графика на S&P. Това нещо почти никога не ме е подвеждало, случва се рядко и в момента обаче се случва, и това е така наречената Bearish MACD или там каквото е дивергенция. В същото време се наблюдава и на стохастик, съответно пак Bearish дивергенция, което е много така сериозен негативен сигнал за пазара. Като цяло нямам представа какво ще се случва. Въпросът е, че технически нещата въобще не изглеждат красиво за нагоре. Става въпрос. Ще сложа сега графиката, която те току-що се взех от TradingView, и сами може да видите всъщност, че цената последните седмици прави доста нови върхове реално, особено миналата и тая за сега. В същото време индикаторите правят по-ниски върхове, което е типичната дефиниция за Bearish дивергенция, т.е. мече дивергенция с очакване на последващ спад на цената на актива, за който се отнасят индикаторите. В случая говорим за S&P 500. Съответно, това не е никакъв инвестиционен съвет или така нататък, просто е нещо, което в принцип наблюдавам и е интересно да може да го споделя. Може би е полезно на някой, пък и в крайна сметка това е обучителният процес. Учим се на практика. Кога да се гледа и какво е полезно в определени случаи. Така е, относно моето очакване евентуално какво ще се случи днес с лихвените проценти, то е, че няма да ги смъкне ФЕД, защото няма икономическо основание да ги променя чак толкова. Имайки предвид инфлацията и безработицата на къде са. Сега това не означава, че тяхната икономика е цъфнала е вързала. Напротив, дори напоследък всъщност гледах едно видео, с което съм съгласен, че икономическите показатели показват развитие и растеж. В същото време има, според мен, също нарастване на икономическото неравенство в страната и въобще по целия свят. Оттам нататък малко се изкривява ситуацията в реалния свят и самите икономически индикатори на макро ниво не винаги отразяват директно как се чувстват хората в дадена страна. Но това ФЕД всъщност в момента не го интересува, така че той си влияе от това, което вижда като своя двоен мандат. Така че за момента очакванията ми, че няма да свали лихвите днеска. Оттам нататък вече ще видим това как ще се отрази на пазарите в съчетание с идеите на Тръмп за развитие на въобще световния ред и САЩ и икономиката и така. Интересно беше ситуацията с DeepSeek също, която тук миналите дни се случи. Аз, понеже съм имал възможност да го пробвам DeepSeek, има си кусури, нали? И то доста така интересни. Обаче, в крайна сметка, конкуренцията е хубаво нещо. Плюса от цялото нещо е наистина, ако AI модели могат да се изпълняват на по-нормален бюджетен хардуер. И сега, нали, извинявам се, обаче хората, дето очакват, че това нещо няма да удари Nvidia, не се прави просто. Няма как да се прави. В смисъл, просто пазара ще се отвори, да, ще си останат големите, които ще ползват примерно Nvidia-ски карти и т.н. за по няколко хиляди. Обаче ще има и други неща, които всъщност очакването ми е, че просто има шанс този пазар доста да се поотвори, ентри бариерите да паднат, оттам нататък да има като цяло полза за целия свят. И така.
това беше само коментар лек към това, което се случва. Не значи, че видео ще тръгнали да се сортва и т.н. Все пак тя си има договори и така, нали, но просто хайпа, който беше, може би няма да го има вече. И това според мен си е доста добре и файн, защото е така natural да има едно нещо, което да продължи изключително дълго време и само то да стои на пазара, плюс че никой друг да не може да влезе с над нормално. И така, enjoy, се радвам за коментари и да изчакаме вечерта да видим кой ще стане с ликвида. Мисля, че към 8-9 са решенията, някакви такива.